па цъкна тако с гайката. Давате чисто желязо. Чисто желязо. Двоен сигнал. Желязото е това. Това е чисто желязо. Двоен сигнал на един и същи момент. Не бе, Мерчев, тя масата така се работи. Това е чисто желязо в момента. Сигнал дава желязо. Добре, направи един маха да видим какво. Значи при мен е така, ще удариш да. Аз Трябва да мисля при тангента, ще трябва да даде по същия начин. Един маха ето дава ти два желязо, сигнала. ето желязо. Добре, обаче това на един Значи маха. при мен Който железата спечели му отсъства. състезанието, и то При мен железата, чому да рече? Значи за Значи мен това за мен е монета на Гледай сега да избяга през гората. Ти го оплати. не виждам кооперация остане. Че земята не тя гаса. В момента апаратът се издава звуци на земята. Там е стотинката. Тоест гайката е там. Не гледайте малко. Още не мога само това трябва земята. Тук има нещо, тук има нещо. Пак. Ама не, ето. Въпросът е, че не издава паразити на махове и че така земята не трябва да се опиташ да я гасиш. Въпросът е на маховете да Ето, Посока земята, нека да си има, да даже масата е по-добре. Въпросът е като метне да не издава Значи с тази паразитни сигнали. височина как минаваш. И в момента това го хващаш с чаден сигнал, така ли? Сигнален, как раздърпваме и Я сега по същия начин не ми спочи от тук. Ама дай аз да го направя. ето, добре. Дай, чакай. Добре, чакай, ето. Добре, сигнал. Добре, след малко е, чакай. Той как държа твой, ти ще държиш него, няма проблем. Дава ли някакви? Как го каза? Чакай сега. Желязото дава ли? Добре, сега това сигнал за копаване не е според мен. За мен е Сигнал за копаване ли е? Да. Аз работя с маска и това е сигнал за копане. Но това вика Ама сигнал човек, за ама копаване. не, гледай сега. Само че работя на веб-филтър. Това е сигнал за купане, защото тук няма сигнал. Значи той е направен да мълчи на железата. Ако искаш да го усила и да почне да работи, да направи. Давай! Минчето с магистър. С вределите. Това е усилен. Да, сонда. Те пият за вода. Покажи ли пръчката тая вървовата? Имаш ли синхрон с кораба, майка? Фаща го, да. Толкова височина е идея да чуеш леко железата, ще го чуеш още по-ясно. Ама аз така търся бе човек. Ето той пак и ти. Пусни ВЦО, той ще изписка нагоре и ще шакова. Виж така, хвани монета по същия начин. Ето гледай. Телефоната вече. Телефон някой е. Мълчи. Не мълчи, не мълчи. Ето. Ти развали сигнала. Ще го развалил, толкова ще иде да се развали сигнала. Значи давате двоен сигнал на един от това според мен. Слушай, виж по антената, може Двоен сигнал, виж сега. Двоен сигнал в мен дава, когато е монетата напряко. Когато е желязо, не се опашва. Добре, да ето. Монетата е... Добре, ето ти желязо. Принципна работа на... Даваше ли? Добре, дайте един гвозди, служете един гвозди да видим. Това е монета напряко. Не е при мен е така. Значи, когато монета ми напряко, да. Напряко на една страна. Ти знаеш какво е на една Това страна? означава, че е малко тече. 50 евроцента, малко цвят. 50 евроцента. На една страна на човек. Право ли е? Как е? Вода това или пинда. Ахмед, признай си, че го хваща. Това не е желязото, маските. Ето си. Фана го. Желязото нали го мълчи, тук Я кръстоса сега и ти сигнали да принципа. От тяха ли го хваща? ако го направиш да бъде още по-добре желязото. Малко още по-добре. Ако при мен желязото ето мълчи. Тук има 100 дето копаят майна и ти казват ти не. Аз работя с Отиваш своя маската. копай някакъв. Бах ти пича майна. Право ще го шамароска. Без нерви, няма смисъл. Няма какво е, за какво скачихме тук сега за цигани. Пробваш майна, едното и другото по един начин и това е. Човек са тук има пути, дай на там. Нали мълчи уред? Ама не го движи земята, да. Аз не го движа просто. Как го движах много по същия начин. Знаеш как го движиш? Нали уред? Ма монета там, Ти го що? блъскаш земята, бе, човек. Нали ти го са на земята в момента? Просто не го направи. Ама това е сигнал. Чакай се, това не е сигнал. Добре, тук сигнал има ли? Това беше, че земята... Не, сега аз... Добре, да, ама то не се търси така. Ти... Те слушай, моя уред в момента... Те съм това уред, виж колко ти е добър уред. Ама аз това тук работя е Ръцете така. се мълчи, пълна тишина. Ама не. Пълна тишина просто. Гледай, сега за това го бях намалил от начало. Ти това беше,
че земята ти е угасена. В момента покажам, че той е уред. Издава сигнали навсякъде. С бабни мафи. Добре, грундирай, айде. Грундирай. Той каза, че го грундира и че му Там го беше грундирал. Ти твърдеше, че му грундира. Чакай сега, аз по ти колата, ако поискаш, аз ти го дадах. Добре, аз съм го взел сега и не съм свършил с тества. Аз искам да го взема аз. Ти тестваше моя... Дай си му го. Ахмед, Ахмед. В момента повторя пас на съдена на монетата. Не съм бил с него.